Да. Или запис трябва да пише? Камерата трябва да се покаже. Какво прави се? Камерата и червеното да работи, така ли? Не му е бат. Спри мотора. Къде? Червеното? Червеното не скъси силно. Била ли е рибката? Ще ти кажа после. Виж сега. Рибата е много голяма. По-голяма от предната. Бате, ива тука. Ръкавиците. Да. Не, тя са отзад, отзад са. Отзад до дупката. В дупката, бе, да, там. Еми, на кое дуби каш дупка, бе? Там, бе, там, руби, бе. Там трябва. Да, не, това. Нали при... Да, ето бе. Нали това искаш, бе, Чупаров? Давай го големят. Яха! Ха-ха! Да, не се откачи. Оле. Виж какво става, виж, възвряха водата. Виж, виж. Балони. Дано да е рекал Господ да го фаним. Нали искаш една глистик да видиш как е? Да. Добре ли се държи пръчката? Да. Като въечка. Обаче рибата, бате, е от големшките. Ти ме по-притеснява, защото ние сме далеч от колоните. Да носа да гледа. Да я видим, да я изкарам, да може да я снимем. Па след това се откача, викаш. Да, ами подстане. Оле. Виж какво балони за. Оле. Виж го гулата, виж. Оле. Виж го. Ага. Виж. Снимай. Хороши. Снимай. Дай ми ръкавиците. Хубаво, фано. Дай ръкавиците. По-голяма вода не пред нея. По-голяма, окей. Okay. Чакай. Дай, бе, хучо. Дай, остави го този апарат, бе. Остави го апарата. Бе, как ще остана записите? Остави апарата, бе, човек. Дай. Дай, че поводяй ти животното в тази мазано. Другата да дам. Ще даш, бе. Освободи си леко аванчето, защото ще тръгне сега, прогласи се рибата, тръгне надолу. Всякъде да тръгнеш, тръгне. Въдец, дай. Линя фотоапарата. Има 40 кг. Според мен е малко по-голямо. Не, но те се вият сега нещо. Това е поне 50 кг. Не, бе, аз стигай ти, бе, 50 кг, значи кой е риба. Любово, бе, си говорим, бе. 37-8 кг.
Ми тази горе-долу като нашата, ама може да е няколко килоце отгоре. Я видиш. Гледай там си ме. Снимай рибата. Снимам бе. Мутанто! Ахай бе, пидерас. Ето къде? Аз сега се скри под лъчицата. Не ги правите номера, че си бъмай. Дай го кънджосам бе. Абе, я бягай, глупости. Като кънджосаш, какво ще направиш? Нищо. Бараш нищо. Дай да държи водица. Ще я държиш. Да не се чупи върхът така. Сам кой ще ми го държи? Еме, не си сам. Сега като тръгне надолу, какво ще направиш? И твърдо най-много да се откачи. Айде тръгва. Бате, той се може да свърши. Браво, Чопев. Дърпай нагоре. Карвай го. Не мога, въдицата ми пречи, лафа не въдицата за мен. Мани, въдицата, а бе, остави там другите работи.